Здравейте хора, аз съм Тайгърс. Днес ще играем... Познаете какво ще играем? Ще играем Piano Test 2. Да започваме с първото ниво. Ще увелича и няма да говоря докато слушате музиката. И изгубихме, но доста направих. Имаме дори подаръче. Ще се върна като започна второто ниво. Така, започваме второто ниво. Ето, честита нова година. Весела нова година. Почти едно и също. Започваме. Опа, ще опитам отново. Опа, сгрешихме. Нищо. Имам още една игра. Супер. Вижте, че имам доста пари. Почти съм 10 ранг. 10 ранг. Трябват ми още малко XP. И ще го кача 10 ранг. Така. Ще се върна като започна другото ниво. Започваме другото ниво. То е последното. Кан се казва. Поне така го прочитам. И това ще бъде последното ниво за този геймплей. Да започваме. Само да кажеш, че е много трудно.
виждате колко е трудно. Ще направя още един-два опита и ще приключвам. И правя последен опит. Това е. Съжалявам, хора, много е трудно. Някакви реклами. Съжалявам, много е трудно. Еми, хора, това беше до този геймплей. Ще се видим другия път. Ако искате да качвам на някои игри за телефон, предлагайте ми, ако мога, ще ги кача, ще ги сваля игрите, ще ги кача. Вие ми предлагайте вдолу в коментарите, може да сложите едно харесване, може да се абонирате и до нови срещи.